Така, добър ден на Росто. Наша вече може да се каже много редовна посетителка. Роси, долу-горе колко месеца идваш в салона? Вече 2 месеца и третия, 70 и колко процедури имам. Да, имам 72 ли са колко са, да. Редовно имам. Само понякога в седмицата не се налага. Имам си лична работа. Но иначе съм редовна и се чувствам добре. Както много беше гърба, това беше кошмар. Както и стомаха не можех редовно да ходя до туалета. Значи, откъде съм тръгнала тук. Това е всеки ден, в едно и също време аз съм в туалетната и по 2 няколко. Като по часовник? Да, като по часовник. В 8 часа аз съм, знам. И вече всичко ми е редовно. Имах страшни болки долу на... Няма ги. Намаляха, няма такова нещо. Както преди, значи почне ли да симптомите са такива страшни болки, може да е секунди, но такива болки, че не мога да се намеря място. Но сега няма всичко. После ръката ми започна да се схваща дясната. Казах тук, нали, идвам тук и казвам, че дясната ми ръка се схваща пръстите до лакта. Като почнах на колана, няма вече такива болки. Отзвучаха гърба, болката в гърба отзвучава бавно, но ми минава. Не е така както твърдо, както преди, след инсулта. Ти имаш 2 инсулта, мисля, да, нали? 2 инсулта. Вчера казаха, че инфаркт съм. Трябва да се пазя много. Чувствам се, аз за това идвам. Ако не се чувствам добре, няма да идвам. Чувствам се добре, много ми е хубаво, много ми е приятно. И за това идвам. Мислиш ли, като започваш процедурите, че ще направиш 70 и повече даже? Вижте какво, аз мислех, защото ако не съм мислила и ако не съм имала, нали, тая нагласа, може би нямаше да идвам. Някаква нагласа трябва да има човек. Това е. И много ми е хубаво. Редовно ще си продължавам да идвам, само ако не влеза в болница или нещо. Иначе ще продължавам да идвам. Ползваш вкъщи възглавничката, загряващата? Виж какво, аз вечера 1 час на нея спа. Сутрин, като стана задължително, значи ставам в 6 часа, слагаме 20 минути отзад на врата. Тогава ми се нормализира и вървението. Да. Аз за това я купих. И кръвното ми вече не е както преди 180. Даже вчера е 117 на 70. Ако беше мъж, ще да ти кажа, че си за донаборна комисия. Значи, понякога не ми е приятно така рязко да спа. Защото си свикнала с Свикнала съм с това и неприятно е, после се чудя как да го оправя. Не правя се нещо и повдига се до 120 на 70 поне да е. Да. Това е нормалното. Значи, щом спадне, почва да ми бучи главата, усещам. Такова бучение не можеш да слушаш. Не е хубаво. И заради това гледам да е до 120, да ми е нормално. Това е най-важното. Да. Иначе чувствам се, не ме болят вече така коленете, там като лягам на килим. Как ме боляха коленете, набираха вода. Сега няма. Добре ми. Добре ти е. И казвам, че ще продължавам да идвам. Щом имам свободно време, аз винаги ще. Това е за мен е много добро. Значи ти спокойно можеш да препоръчваш нашите процедури. Аз казвам, но нямам познати тук. Ако имам познати, бих казала, но нямам познати. Още първа съм тук от 5-6 месеца. Но на моя приятелка от Бургас, мъжа е с невропатия. Обажда ми се тя и ме пита къде ходи, какво прави. Защото знае, че собствено си. Казвам, Мария, така и така, така и така. И аз питах вас къде има. Продължава Иван да ходи там и се чувствал добре. Нашия салон. В Бургас, да. Там е по-скъпо. Но вика, тя купи възглавничка купила, сега мисля да купува и това за лежането. Килимче, да. Казва руски, чувства се Иван добре. Но той не можеше да говори. Сега е по-добре, не можеше да върви. Сега е ходи.
Благодаря ти. И се радвам, че от колана имаш подобрение на ръцете. Имам аз много да излиза с ръцете, защото храни с човек, ръцете най-много се отървяват. Много ме боляха ръце. Чак горе върта. Понамаляват вече. Не е както преди. И ще продължавам. Благодаря ти.